Как сте днес? Чувствате ли си късметлия, но в същото време сте недооценен, потиснат? Считате, че трябва да ви плащат повече за работата, която вършите, а може би направо живота не е справедлив с вас. Ами, поздравления! Вие сте перфектният кандидат да опита да спечели нашия утрен рекорден джакпот и още утре да замине с някоя инфлуенсърка към Малдивите. Теорията. Насладете се на преживяването. Добре де, нека оставим мечтите за билбордите. Сега да се фокусираме върху вашата стратегия за забогатяване. Всъщност, нищо в казината не се оковава на късмет и всичко е свързано с математика и с сигурното развиване на вашата зависимост. В противен случай, казината нямаше да бъдат бизнеси, а дарителски организации. Най-важната концепция в хазарта е така наречената House Edge, или в превод предимство на къщата. Това представлява стратегическото предимство, което в дългосрочен план гарантира печалба на казиното. Как работи на практика? Представете си, че вие и казиното играете на хвърляне на монета. С уловката, че монетата, която хвърляте, е специално изработена от казиното, така че нейната страна да е малко по-тежка и така винаги да наклонява шансовете му за печалба. Този принцип е заложен във всяка една игра на казиното, като единствената разлика е големината на процента. При Blackjack, например, е по-малко, само около 0,5%, а при любимите ни машинки е един от най-високите, между 5 и 15%, което означава, че при заложени от нас 100 лева, в поредица от няколко въртки, казиното очаква да прибере от тях между 5 и 15 лева. И сега може би си помислихте, че това не е чак толкова много, та може би печалбата на хранителния магазин до нас е по-висока. Ами... не. Заради начина, по който е устроен механизма за възнаграждение на мозъка ни, всъщност печалбата на казиното далеч не се оковава на тези средностатистически 8 лева, които ще спечели от нас тази вечер. Истинската печалба се крие в поговорката "капка по капка вир става". За да ни държи стимулирани мозъка да продължаваме да се борим и да постигаме резултати, при всяко едно малко или голямо постижение, започвайки от това да хапнем вкусна вечеря, до това да вземем така желаната от нас длъжност на работа, мозъка ни възнаграждава, отделяйки допамин, който предизвиква емоции като щастие, радост и еуфория. По тази причина, ако влезем в казиното и веднага изгубим всичките си пари, ние никога повече не бихме се върнали там. Може би е единственият начин да спечелим. Алгоритмите на слот машините действат на принципа да дават точно толкова печалби, за да успеят лъжливо да стимулират мозъка ни за успех или победа, за да може той да отделя все повече и повече допамин от една страна, за да печели, а от друга в очакването на заветната печалба. Това ни държи постоянно в състояние на очакване и еуфория, за което, разбира се, допринасят приятната обстановка, приветливия персонал, цветните и красиви анимации на дисплеите и някои не толкова очевидни хитринки от рода на близки печалби или това да съберем целия ред с еднакви фигурки. Казах ти напред последния, където Аз съм се объркал, да. Тук нямаше ли, бе? Не, виж, че имаш ретрия. Или пък, например, така наречените фалшиви печалби, при които ако сме заложили 1 лев и машината ни върне 20 стотинки, ще се появят същите анимации и звукови ефекти, както печалбата, за да заложат мозъка ни, че всъщност печелим. Добре, де хубаво, ама как това, че съм щастлив и се чувствам добре, ме прави зависим? Точно в този въпрос се крие разковничето. Организмът ни винаги се бори да поддържа баланс. Това се нарича хомеостаза. В случай на допамина, когато за дълги и редовни периоди мозъка ни държи високи нива, организмът ни привиква към него и ние ставаме все по-нетолерантни към ефекта му. И имаме нужда от все по-големи количества, за да изпитаме същото удоволствие. Ежедневните задачи започват да ни се струват скучни, ставаме раздразнителни, започваме да имаме депресивни мисли и единственият начин отново да се почувстваме щастливи е да се върнем отново на тези високи нива. Какво значи това? Точно така. Това значи отново да се върнем в казиното и сега, ако направим една ретроспекция до началото и се сетим за онзи малък процент, който казиното статистически печели и натрупа при всяка наша игра, и в същото време мозъка ни непрестанно действа в посока да ни кара да играем повече и повече,